Знаеш ли защо Георги Бенковски всъщност е искал априлското въстание да се провали от самото начало? Би ли повярвал, че най-големият привиден провал в българската история всъщност е най-гениалният стратегически ход? Братя, сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака. Пушките гърмят, придружени от звуците на черковните камбани, и юнаците се целуват един друг по улиците. Тези думи от знаменитото кърваво писмо на Тодор Каблешков разпалват пламъка на най-мащабното българско въстание през петвековното османско владичество. Но защо само няколко седмици по-късно същият този Бенковски, който вдига цяло Средногорие на крак, стои на връх Лисец и гледа с насълзени очи опожареното Панагюрище? Какво се обърка? Кой предаде въстанието? И най-важното, наистина ли априлското въстание беше провал, както често се говори? Историята крие тайни, които училищните учебници премълчават. През 1875 година в румънския град Гюргево се събират най-видните български революционери. Създават смел план. България е разделена на 4 революционни окръга. Подготвя се мащабно въстание. Всичко изглежда перфектно организирано. Оръжия се набавят от съседни страни. Леят се куршуми в потайни избички. Шият се униформи. Тайни куриери пренасят послания между комитетите. Панагюрище, Копривщица, Клисура, Перущица. Десетки селища са готови да се вдигнат на бунт. Датата е определена. 1 май 1876 година. Но изведнъж издайническо писмо до османските власти. Някой с името Ненко от село Балдево разкрива плановете на въстаниците. На 20 април, вместо на 1 май, въстанието избухва преждевременно. Бенковски с хвърковатата си чета обикаля селищата. Райна княгиня ушива знамето с надпис «Свобода или смърт». За кратко надеждата пламва, но веднага след това започва кървавият отговор на империята. Докато въстаниците отстъпват село след село, нещо неочаквано се случва. Жестоките кланета, особено това в Батак, където хиляди мъже, жени и деца са зверски убити, не остават скрити от света. Английският журналист Магахан описва ужасяващите гледки в международната преса. Изведнъж цяла Европа научава за трагедията на българите. Но тук идва истинската загадка. Знаете ли, че повечето историци днес спорят каква всъщност е била истинската цел на априлското въстание? Да се извоюва пряко освобождение с оръжие в ръка? Или по-скоро да се привлече вниманието на великите сили към българския въпрос? Защото, докато другите балкански народи получават подкрепа от Европа при своите въстания, българите остават сами. Защо? Отговорът се крие в една малко известна геополитическа игра. Само година след потушаването на априлското въстание и последвалите международни реакции, Русия обявява война на Османската империя. През 1878 година България е свободна. Така едно привидно неуспешно въстание се превръща в решаващия ключ към свободата. Историята на априлското въстание е само началото на едно невероятно пътешествие, което те очаква в книгата «Великите български битки». В тази изключителна книга ще преминеш през вековете на българските битки и подвизи, започвайки с въстанието на Асен и Петър срещу Византия и гениалните победи на цар Калоян при Одрин. Ще се удивиш на стратегиите на цар Иван Асен II в сблъсъците с монголите и византийците. Ще изживееш отчаяната борба срещу османците и дългите векове на възрожденска съпротива. Ще преминеш през въстанията по време на османското робство, войните за национално обединение и трудните решения, които България взима през Втората световна и Студената война. А накрая ще осъзнаеш как историята оформя съвременните предизвикателства на 21 век и как днес България търси своето място в света. Не позволявай истинската история на българския дух да остане скрита. Поръчай великите български битки сега на специална цена, защото априлското въстание ни учи на най-важния урок. Понякога привидните провали водят до най-великите победи. Също като нашите предци, ние трябва да познаваме историята си, за да градим бъдещето. Поръчай сега и предай това безценно знание на следващото поколение българи.